Отиваш ли на Кринч Феста на Зарко? В днешното видео ще празнувам три неща. Първото е, че сме стигнали 10 000 абоната. Второто е, че стигнахме 1 милион минути гледания. И третото е, че почти една година съм в YouTube. Което е... трудно ми е да го преосмисля. Само, че имам един проблем. И този проблем е, че съм на 100% сигурен, че аз ще кринжвам. Когато аз обработя едно видео и го кача, аз не го гледам повече. И съм сигурен, че ще ми дойде в повече кринжа. Но стига оправдание, нека просто започнем. Така, нека започнем от най-старите. От първото видео. Тренирай с мен крака. Първо видео. Както винаги, гледам колкото може, нали, заглавието на видеото да е повече от изчерпателно. First vlog. First day on a diet, leg workout, vertical vlog. Така, още преди да продължим. Опитвах се много така да съзнам атмосферата за така нормално стартиращ ден. Но не знам дали забелязахте, но вижте. Как облаците се местят. Толкова много се радвах от това, че до някаква степен съм фиксирал видеото спрямо песента и спрямо бита на песента аз сменям видеото. И това за мен беше нещо огромно. Тук отново. Заре. Какво е това? Вау! Не знаеш, че съм имал толкова големи буски. Стана ми горещо. Уф! First day on a diet. Защо? Ако трябва да съм честен, не знаех дори как първо да снимам. Не знам защо, но винаги снимах вертикално. Мислих, че е по-добре. Не знам защо. Вау! Тук съм с тениската, където трябваше да нося. Това ми беше униформата на работа. Това беше преди една година. Колко много неща се случиха за една година. Вау! И това е юли. Т.е. след около месец-два ще направя една година в YouTube. Това са ми старите социални мрежи. Instagram. Сори, да. Преди спишех името Светозар Лайв. И Twitter-а ми беше за Лайв, но вече са Зарко Лайв, така че... Това е... Като гледам видеото, да, аз започнах с тренировки. Тренирай с мен, заедно рамо и гръб. Вертикален влог 4. Мисля, че тук за първи път отидах на плаж от 2 години, т.е. 2 години подред аз не ходих на плаж. Да, това наистина се опитах да влогвам за един ден и както винаги тук пак съм правил някакви упражнения. Защото това ми е... Аз така се събуждам, аз се събуждам и отивам на зала. Оооо, вау! 100 абоната. Здрасти. Никога не съм знал как да започна видео. И затова всеки път започвам с... Здрасти. Стана ли?
винаги съм мислил какво ще си помислят хората. Много трудно ми беше, качвам ми снимки. Аз пак качвам яко. Ако не бяха определен... Значи започвам видеото без никакъв контекст. Без никакъв... Без... Нищо въобще, почвам да говоря. Браво се позаря, само така. Хора, аз със сигурност нямаше на първо място да започна тази година да си качвам снимка в Instagram. Със сигурност нямаше да качвам ни видеото в YouTube. Доста странно е да в момента да осъзная, защото просто съм забравил това нещо, че аз не бях си качвал снимки в социалните мрежи. До 2017 година, декември месец. Нямах Facebook, имах Instagram. Не харесвах да споделям мои снимки, не знам защо. С това видео на 100 абоната, което е качено на август 23. Точно след това видео всичките ми най-близки изчезнаха. Просто изчезнаха, спряха да комуникират с мен, не искаха нищо общо с мен. И това всичко беше защото... Някой просто излага за нещо, което аз не съм направил. Точно 2 седмици преди да направя това видео се разделих с приятелката ми тогава. И разделихме се, защото просто всичко давах за този човек. Им беше доста тежко да приема факта, че тя не оцени нищо от това, което правих. И беше ми доста тежко и какво искам да кажа всичко това е, че това беше единственото позитивно нещо, което се случваше в живота ми. Всичките ми приятели ми оставиха, защото повярваха на човек, който лъже. Приятелката ми изневеряваше и след като се разделихме 2 седмици след това искаше да се връща при мене. А след 2 седмици след като искаше да се връща при мен, разбрах, че ми изневерява още пъти. По никакъв начин не искам да ме съжалявате или просто да се чувствате зле заради мен. Напротив, искам да обърнем нещата по позитивен начин и то е да просто осъзнаете нещо, което аз научих в такива ситуации. И то е, че трябва да се радваме, когато хората ви оставят и не трябва да се чувстваме зле, защото това са хора, които всъщност не ви трябват в вашия живот. Това са хора, които по никакъв начин не ви влияят по позитивен начин. Какво исках да кажа е, че съм изключително благодарен, че това се случи, защото ми се оправи настроението и ми даде някаква мотивация, освен да тренирам и да ходя на работа. И това ми беше нещо, което супер многото ми хареса. Че хората оценят това труда ми и кринч видеята ми още от самото начало. Така, следващото видео. Тук започнах няколко видеота на английски език. Винаги съм искал да правя видеота на български и на английски език, защото имаме два различни хумора. И всеки, който знае хуморът на английски е 100 пъти по-различен от хумора на български, но и двата хумора на мен ми харесват. И тук доста видеота бях направил на английски език, тук се опитах да направя влогмас. Влогмаса беше точно 3 дена, защото тогава сменях работа и нямах възможност да снимам толкова много. Но вау, това видео, starting from scratch. Набързо искам да ви го кажа. Keep doing your thing, bro. Be passionate when no one is watching and soon everyone will be watching. I love you, bro. Тук мисля, че бяхме стигнали 400 абоната, нещо такова. И YouTube реши, че те са фалшиви и ги примаха. И трудът от 4-5 месеца беше просто толкова бях демотивиран. Толкова беше доста тежък период. И тогава ме уволниха от работа. Не ме уволниха, ми се кратиха. Но все пак беше доста тежко, защото оставаш без работа. Другата ти мечта, някой ти казва просто фак. И не беше много приятно. Наистина тези периоди на никого не ги пожелавам. И отделно като се сам беше доста тежичко. Но както в посланието съм написал: I said to myself that in 2019 I'll produce the content that I want and I'll achieve the dreams that I have. Въпреки обстоятелствата и въпреки всичко, което се случваше, си бях казал, че това са просто периоди на
периоди, през които трябва да мина, които трябва да се получа от тях и просто да продължавам. Тогава мисля, че бяхме на... след махането на абонатите за 2 или 3 седмици продължих, нали, да правя и всеки ден имаха по един, по два абоната. Което тогава беше супер готиното, защото имаше едни, където никой не се абонираше, никой не харесваше видеята, никой не ги гледаше. И беше супер готиното, когато някой се абонираше. И аз имах включени нотификациите, когато някой се абонира за теб. Продължих да правя някакво видеа, стигнахме, мисля, че 10 или 15 човека се абонираха. И един ден, точно след това видео, Get to know me tag, което означава неща, които не знаете за мен, този тип видео. И на това видео ми писа Реджи. Реджи ми каза следното: правиш много хубави видеа, харесват ми, искам да ти помогна. Това му бяха думите. Първоначално бях, благодаря, много мило, но не искам помощ, наистина не искам помощ, не ми е удобно. Отделно тогава ми изтеха Инстаграма. Да. И просто бях в някакъв период, където беше доста тежичко, но Реджо ми каза: ей, искам да ти помогна. И аз му казах: не, благодаря, много мило, но и в крайна сметка ми помогна. После направих с Реджо това видео, за което той отново ми помогна. И оттам нататък просто всичко започна да потърва. За което съм изключително благодарен. А последните видеота, всичките са, повече хора гледат напълно видеото, харесват ги и ако трябва да съм честен, на мен също ми харесват. Защото аз съм от този тип хора, където просто няма да кача нещо, което на мен не ми харесва. Както и примерно за спонсори. Няколко спонсора са ми писали вече, че искат да ме спонсорят и така нататък, но когато аз не им харесвам продуктите и знам, че тези продукти не работят, няма да ви ги пробутам. Защото просто не искам. Не искам да ви лъжа. Вие сте хора, които ми помагат, вие сте хора, които... Вие сте ми приятели, не лъжа. Аз по принцип не лъжа. Не виждам логика по някакъв начин да използвам вас, за да направя някакви 100-200 лева за някакъв спонсор. Не, както казах, аз съм от този тип хора, където няма да качат видео, ако на мен не ми харесва. Всъщност, аз съм качвал в YouTube, но съм на private. Защото си казвам: ей, това нещо не е. Не съм окей с това нещо, не искам да го качвам. На днескашното видео исках да кача друго видео, което със часове го снимах и го обработвах с дни, но в крайна сметка не ми хареса и няма да го кача. Няма значение колко час съм сътрудил и така нататък, когато нищо на мен не ми харесва, аз няма да го направя. Няма да го кача, няма да го споделя, защото се чувствам, че не съм дал всичко от себе си. Колкото и от тия Facebook статусчета да звучат, но аз наистина живея по този начин. Колкото до видеотата от миналата година, ако трябва да рефлектирам на тях, със сигурност забелязвам прогрес в това как съм по себе си, по истинското си аз. Защото, както ви казах, аз не бях в социалните мрежи до 2017 година, декември месец. И това да бъдеш пред камера, за мен беше нещо от сорта на да скочиш от самолет без парашут. Също така искам да кажа няколко думи относно това всичко, което се случи при мен. Може да ви прозвуча отново като някой Facebook статус. Но наистина го мисля от сърце. И наистина тези думи, които казвам, аз наистина вярвам в тях. Те са следните: не се отказвайте, независимо колко трудно е, независимо колко тежко ви е, колко демотивиращо ви е, не се отказвайте, ако имате мечта. Един ден ще го осъществите това нещо, стига да не се откажете. Аз със сигурност не съм осъществил мечтата си, но поне виждам прогрес. Виждам, че въпреки всичките трудности, въпреки тъмните моменти, в крайна сметка има нещо позитивно. Затова съм изключително благодарен на всеки един от вас. Благодарен съм на всеки един от вас, който днес се е абонирал, който вчера се е абонирал. Наистина, оценям го. И най-вече благодаря на всеки един от вас, който е от самото начало тук. От 10 абоната, от 20 абоната, 30, 40, 50, 100, 1000,
Благодаря ви, наистина. Благодаря ви. Що става грешко? Смятам да приключа нашето пътешествие към Кринч фестивала на Зарко с последни думи. Лично се убедих, че няма как човек да имитира на сила емоции като благодарност, искреност и лоялност. Убедих се. Просто съм забелязал, когато хората изпитват същите емоции както аз. Защото те са искрени. Много пъти съм срещал хора, които просто фалшифицират или реагират по изкуствен начин емоция и то се личи от километри, то е очевадно. И се радвам, когато хората забелязват моите емоции и те са напълно искрени с вас. Просто се убедих, че мислите ми това, че лоялност и обич всъщност са наравно за мен. Искам наистина да знаете, че означавате много за мен, абсолютно всеки един от вас. Няма да ви казвам, че ви обичам. Каквото и да било, защото това са просто думи, нищо, че ги изпитвам, предпочитам да ви покажа с времето. Сами ще забележите и ще разберете, че наистина ви ценя. И преди да почна да плача, не, няма плача, аз съм мъж. Означава много за мен, когато доста от вас виждам, че гледат видеотата, харесват ги, коментират, дават съвети, пишат ми на лични съобщения, споделят видеотата. Означава много за мен. Има хора, които нарочно влизат да гледат видеотата отново и отново, само и само да гледат още реклами, за което съм ви изключително благодарен. Не е нужно да го правите, но вие го правите. И съм ви изключително с цялото сърце благодарен за всичката тази подкрепа. Наистина означава много. И понеже доста от вас на лични съобщения ми пишат, не се отказвай, не спирай, моля те, харесват ми видеята и така нататък. Искам да знаете, че нямам планове скоро да спирам. Напротив, израснах с YouTube. Моите приятели са ютубъри, хора, които дори не познавам наживо. Но аз израснах с YouTube, с тази социална мрежа. Така че няма нужда да го пишете. Благодарен съм за това, че винаги сте били супер седните, учтиви и мили с мен. Освен да се повтарям, благодаря ви, друго не знам какво да кажа, но наистина го оценя. Вълнувам се. Вау! Не знам как да завърша видеото, освен с... Благодаря ви и ценя всеки един от вас и нека видим какво ще се случи за напред. Ще се видим в следващото видео. Peace!